Здравейте, приятели, и добре дошли в днешния епизод. Ще играем една руска игра, не знам дали я знаете. Ще играем една руска игра и... Хайде да направим нова игра. Хайде. Чакайте. Ох. Вау. Я да видим малко тук. Добре, там има гориво, това е хубаво. Поне е гориво. Не, това е храна. Храна има. Добре. Трябва да си направим колата сега. Дами и господа. Добре. Той. Не ми казва, че е как това ще е багажник. Бам. Нямаме гуми дори. Ето ги гумите. Искам да намерим нова. Дали ще ни се сбъдне желанието? Не знае. Hello, my friend. Това ми е. Това е същия двигател. Не, това е двигател. Ние се нямаме двигател. Нали? Нямаме масло. Имаме ли масло? Малко си откъртих той. Пак го слагаме. Гориво трябва да има. Отварил се. Тук ще го отваря. Какво ми изписва на руски, бе? Добре, храната да си вземе. Това е най-важното. Сега храната ми. Не. Добре. Мислех, че храната ми се бъбна. Тук да сложим сега. И тук има още. Най-важното в една кола багажник. Го сказвам за втори път. Майко. Пак си откъртих. Се влизаме вътре. Храна. Ще я вземай сега. Продължителна. Абсолютно си. Храна. Не ми трябва вече. Тук раздам храна. Гума. Да. Гумата е. Няма какво да я загубя. Чакай сега. Друго нещо има? Не. Да, гориво. Ола-ла. Опа, гумата да не се забравя храната. Аз виждя хладилник, ще ми става. Аз пък къв хладилник го е. Ще ми стигне ли място в багажника. Напутване на неща. Мисията ни е днеска да намерим нова кола. Ако нямаме достатъчно време, няма. Мисията е неуспешна. Тук аз имах ли храна, майда? Да, съм си взел, имах, майда. Нещо падна. Да, не сме в пустинята. Храната, За ми е толкова много храна на мен по. Дай да я малко, защото ми е свършила. Гледане. Ти не може да се махне. Костал е тук. Чупят.
5 минути играем. Толкова с малко време. И не знам дали са по-брата ще запазва багажника, но затваряме. Както винаги пак откъртих багажника. Да. Сега, служи се. Служи се, бе, брат. Добре. Затвори се. Честита нова година. Иска го знаете, не знам кой път казвам, мисълта ни е да намерим кола. Качваме се. Опа. Пак излязох. Какво прави, бе? Тази кола. Двигател тук. Не съм правил нищо. Просто не е реклама. Айде. Нов двигател. О! Аз умирам. Не, аз не трябва да умирам. Аз ми е забранен да умирам. Айде ям. Не мога да служа директно и ти трябва да махна другия. Мъртима. Но го правя. Тъй. Това махам. Слагам 10 милиона пъти по-мощния. Айде. Пак ли откъртих капака, бе, брат? Какво се дразня вече? Аз съм направил хълк. Опа. Потегляме. Много гориво. Тук има сграда и пак трябва да спра. И това да го ям. И да. Добре, ще ям малко таман. За безплатно намерена храна. Това само хилва. Защо е? Я да и да малко да напълним. Тук и без това имаме много храна. О, да. Това се казва. Това ли е, бе, брат? Не е това. Кока-кола. Аз пък Кока-кола викам. Не мога да качвам тук. Защо е, брат? Защо не мога да качвам? Ето, вижте. Добре. Айде палим и бегим. Дай може. Кога ми иска би такова гориво, бе, брат? Там има гума, ама няма как да отида там горе. Тук на моста. Или който е там върху него, няма как да отида. Дори не знам защо там са сложени неща. Както винаги трябва да съм малко по-бавен. Защото... не мога ли? What? Не мога, жена.
Брате. Чакайте. Ще се правим да... С какво се случи? О, успех! Маля, аз съм най-добрия паркур в света. Хвърли, брат. И това. Това трябва да отиде долу. Хайде, лека. Много гориво нещо. О, майко! Това са ни, които хвърлихме. Добре. Хора, гледайте новия шорт, където брат ми има рожден ден. Малкия ми брат. Ето ми там при другите, за да не ги загубя. Загубя много бързо. Хепи. Гориво. Защо падне? Тук има още горе. Вода. Хора, пълним си в момента бензин и сменяме задните гуми на тези големите. Малко ще стане. Но какво? Това изчерпаш, свой брат. Не ми казвай. Бързо е. Там отидох. Добре, дай това е последното да си го пазиме. Това ще го запазим. И това вече свърши. Имаме повече гориво. Има реклама пък сега. Хайде рекламата свърши. О! Не! What? Аз това го оставих, брат. Ох, дай да откъртим. Що има само едно? Добре. Семена. Тези гуми на багажника. Да, ето, бъгнал се и не видя. И е влязъл. Добре, допълнително горил. Мислята ни е нова кола. Да намериме. Имаме 13 години. Пробвал съм тая игра, знам, че може да се намери нова кола. Така че няма много проблем. От май правда. Тази гума къде е? Аз съм гладен и сега видям как той зърнената, която дава само сил. Ето как е само хил. Хайде. Ох, майко. Гориво. Сигурно не. Няма. Спразнихме си багажника. Отпадени и такива неща. Много гориво имаме ние. Хайде, ще ни стигне за много време.
Обаче не знам дали храната ще стигне като няма. Няма в корабите, няма нищо, абсолютно нищо. Защото нали го казах, играл съм я за да тествам дали има кули в тази игра да се намират. Намирал съм камъни, така че съм дори за коли. О, да. О, две такива. Хайде, море. О, не. Ха, върна ми го. Не бе, благодаря ти. Това е... Това има ли нещо? Не мога да видя. Некой има ли нещо? Добре, направи го той. Има, не чак толкова малко. Чугам се малко обаче ще го запазим. И да може да се гори още толкова по-лесно. Добре, това има същото. Стопане. Пахна при мен, ако се бъгна, да го стига как се бъгна. Тръгваме да видим тук дали са и събрал той. Да, събрал се, добре, не е бъгнал. Ето две са. Добре, айде. Айде на море. Палиме и бегаме. Има пак бензин. Добре, не ни трябва. Ето пак прави. Аз умирам, бе. Май трябва да гледам реклама после, за да оцелея. Да не почваме на начало. Няма да намерим храна някакви. Надявам се да имаме късмет. Дай! Реклама. Добре, рекламата спрям. Добре. Хю. Даже това да не хилва. Да не хилва. Нас да хилва. Това не хилва, брат. Това не хилва. Оф, брат. Чакайте. Това не хилва, Газ му дай. Хай. Не. Прави. Дай газ. Дай. Надявам се да купим. Да. Клякай. Опа, скочи. Скляк.
Клякай пак. Тут безполезен двигател. Както си знае. Сигурно отгоре ще има вода, както сигурно, защото моята сметка тук на отгоре да има една вода. Не има гума. Честитно. Ето ли? Ама се фърлям от тук. Нищо не става. Айде да там аз. Не знам къде е колата ми, там да ще взема гумата. Тук ще лутна набързо. Бър. Бара. Бере. Това е изправено. Сигурно това е изправено. О, аз къде е летнала е? Тук пак има пак гума. Аз май ще умра и... Опа, ръка. О, какво ми даде, бе? Защо ми го даде това, бе? What? Реклама и ми даде той. Какво е това? Я да го ям. О, да. Да. Това ми харесва. Айде, тръгваме. Айде, бе. Харесва, бе. Тази мисия малко ще е трудна. И ще отнеме доста време. Но поне видеото ще е не знам, забавно ли. Абе, де да знам. What? Който и там? Това не съм го утвал, не знам. Това не съм го утвал. И това ли е, брат? Не ми казай, че е това. И няма нищо. Това е най-големия късмет на света. Това е най-големия късмет на света. Аз откъртих и вратата. Тук има нещо. Гума! Каква е тази гума? За първи път я срещам. Взимам я. Няма как да не я взема тази гума. Това ако намеря кола, ще я сложа на новата си кола. Трябва ми втора такава гума, искам. Искам втора такава гума. И няма да ми трябва никакви гуми повече. Мога да карам на офроуд, ако имам две такива. О, много са готини. Майко. Само, че това май малко повдигнато. Има нищо. Така ще... Това ми е седнал на мястото. Хубаво. Се сядам върху него.
Почнахме с 300. Тук имах. Тук този път има нещо. Вода. Омегат. Моето спасение и храна. И празно. Тук има гума. О, да. Взимам си тук храната, която ми трябва наистина. Преди малко виках, богат съм от храна, не ми трябва храна, такива работи. Сега пък умирам от глад. Интересно. Отвори се, аз съм 2 гуми, едната ще я разкарам. Едната казах, че ще я разкарам. Храна. Вода. Пиене. Богато. Айко мила. Бири блю биля. Тук брат ми пуска някакви музички. Аз съм на баща ми стаята. Скачаш, скочих. Ама скочих обаче, когато не трябваше. Ама яках я укус. Не бе, брат. Да се нарича да си най-бедния на света. О! Тези гуми много са яки днес. Поне мен много ме кефят. Айде. Айде пак тиките на тази гума. Слагаме тая. Айде! Направо като нова кола имаме. Само е тази гума малко най-високата, ама тя за джипки. Айде. Кърта път. Остава, бе, брат. Кого се чупи, ко не се чупи, бе. Тук се имаме нещото, което е на земята. Тук имаме вече много сгради и някакви такива постройки. Направо спирам на пътя, той няма никой. Ако има някой, сигурно ще ме мрази. Ще кажа, ко прави този, бе? Излагация. Излагация, ама голяма е голяма. О, да. Добре, гума. Това пък празно. Вода, свобода. Не да тичаш, бе. Водата ми ще ми литни. Опа, ако казах го, брат. Водата ми ще ми литни. Добре. Вече ще сме мощни. Само колата да не загубим. Ето я. Тази гума няма как да не я разпозна от другите, защото тя е 1 милион пъти по-яка. Ето вече слагаме спортните гуми, които май са за дрифтене. Обаче в играта няма спирачка. Чудно ли защо? Нали ние снимаме от половин час. Ох. По-точно от повече, при мен е от 1 час. Но както и да е. Не ми ли сякаш е паднала? Май да. Сигурно, защото съм бил
Моля те, затвори се. Затвори се. Yes. След ми каза, че гумата е бъгнала и вече я няма. Тук е. Набутала се. Айде, късмет. Брат, много съм зле. Защото винаги излизам и казвам колата. Тона ми бъгна. Айде, отегляме пак. Има 1000 кораба в пътна. О, брат. Как ще започнем? Добре, ако изляза от колата и пак вляза, ще загубя 3% бензин. Как е това? Каква е тази игра, която играя? Кой ми е? Аз съм. Викам кой чижа ми. Ще да кажа кой ми е казал да игра тази игра. Аз. Това видео. Майка ми ме вика да спа, още никое време, бе. Ой, семета. Още не й казах. Защото мисълта ни е да намерим кола. Знам, че може. Две неща. Сигурно, защото едното е безполезно. Айде. Скачаме или не, умираме или да. Какви са ти с крака, бе, брат? Сега колата ли загубихме, бе? Ой. Я нещо трошка. Вече загубихме минус 3, за да ви покажа. Дали 6-3. Която някога аз съм играл. Добре, къде съм сега? Загубих си пъти. От тук ли да ме? Да, от тук ще. Стъпи. Аз вече отидох извън границата направо. Загубих си пъти. Ай го е. Надявам се това да е. Не. Изкачвай го той нещо е кола. Намерил го. Добре. Не съм го намерил. Ама мисля, че го намерил. Скарам. Къде ли не скачвам такива работи? Джозбус. Айде на мен. Скачвам. Тук ми баба е в това място. Знам, че нямаш много горе от 300% имаш. Мисълта ни е да намерим кола. Там може да има кола. Мисля да. Защото е безполезен този е първи. Който го има. Много ме е страх и така винаги като се забързам. Защото после време това спирам. Гума, брат. Кой вече ще покава гума, като се буга тази гуми? Вижте какви готини гуми.
отгоре как може да се случи. И сигурно е да го спознае. Тук може да се попълня. Брат, не знам са хили с теста. Просто съм мъча да намеря една лагроза. Една таратайка. И ако не стане, ще направим част 2. Обаче малко по-направим. Почваме училище. Аз ставам 3 клас. И такива за глупости. Сега пак да се загубя. Пак ли я? Не. Не съм. Искам да намеря втора такава. Да не ще стане хайде. О, да! Това има ултра мега. Хайде. Пълниме с бензин. Пълниме цялото направо. Цяло. 9% ще заредим. Падна ли? Не си. Вече падна. Айде лека. Това се казва плюс още 9%. Ето ми се кара късмет. Добре ще го има. Не това ползвам за наш късмет. Тук пък се някакви реклами излизат и аз забравям да ги изключвам. И така накрая ще правя рекламата на хората аз. Айде. Това ми даде много хунгър, явно съм бил гладен, жаден, пиян. Оваре вече да ни говорим глупости и да почваме да търсим опорито, да си къртя вратата. Дали? Както ще му го ударя ли? Не. На какво съм да го ударя то с кактус и няма измукване. Освен да дадеш назад и да завиш. Ама я къси пия. Корабли е това. Ако е около него... Аз просто може да протърсвам около сградите дали има. Това ей тук може да има. Ей тук вече може да има. Защото една така сграда намерих камиона. И спортна кола. Не помня на каква. Как няма бе, брат? О, не. Бързо. Качвай се. Ето, спът не ми за нито 1%. Защото иначе ми взима по 1000 и аз се нервя и гърмя. То това е хилваш. Аз забравих. Тук има 3 води. Едната ще запазя. Само едната. Айде, теб те взимам. Ти малко по-късно ще умреш. Водата ще умреш. Ама яка е пиял. Защото се бъгне да побия. Къртим вратата, много ясно. Един път трябва да я изкъртим.
и после да отворим. И после да влизаме и да влизаме. Тук ли си вода? Тук си много ясно. Добре, пресекай на пресекаш ми или някаква реклама. О, не. Ако намерим още една сграда, спираме видеото, защото това 40 минути. Намерих. Ако тук има кола, това е нашия късмет. Надяваме се да има. Аз се надявам. Има кола вътре. Гаража. Няма кола. А пък има толкова много неща. Ще направя втора част. Ако като отнеме това цялото нещо. Добре. Явно ще направим втора част. Ще е много по-къса. Това го пълниме до край, другите ги запазваме. Влизаме вътре, лутваме набързо и айде, ще кажем чак. Сега. Това сигурно ще е като лайвстрим, един час сигурно ще стане. Ама още не мога да правя лайвстримове. О, не! О, мале! Трябва малко да го покажа. То най-важното е откъртя го, а не толкова. То важното е колко има. Чакай. Чакай да видя къде е изчезнал. То било празно. Значи стана само това. Което е празно. Уникално. Иска да си го помня. Нямам място в багажника. Кой да се сложи? Загубихме телефоната за време за ръка. Добре, какво ми стъкна? То е както след. Гума не ми трябва. Други неща. Не ми по-интересно бе. Нищо. И хора, за днеска ще приключваме този епизод. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте на някакви видеа. Не знам. И от мен и моята барака. Чао! Чао! Даже рекламата ми вика чао.